Здравейте, дечковци от нас. В момента се намираме вкъщи, защото днес времето навън не е много хубаво, а малко е дъждовно и затова снимаме от вкъщи. Както виждате, ние сме на масата, на която се храним, а Марк се намира в столчето за хранене, което е неговата най-нова придобивка. Може би ще си кажете, че е прекалено рано все още дете, няма и още 5 месеца да седи в столче за хранене. Но за това сме избрали такъв модел, който да може да се регулира хем на височина, в зависимост от височината на масата, така и облегалката да може да пада назад и всъщност положението на гръбчето да не е напълно седнало на 90 градуса, а на около 60, всъщност полулегнал, което в момента е разрешено за неговата възраст. Той след 10, точно след 10 дена всъщност ще навърши 5 месеца. Затова все още полуседнал, не е позволено да седи. Принудихме се да купим това столче за хранене, защото просто вечерята, когато седнем вкъщи всички да вечеряме, беше просто невъзможно да седнем и да се нахраним спокойно, защото Марк постоянно плачеше, не искаше да седи сам на шезлонга, все искаше някой да бъде около него, да му обръща внимание, или пък искаше да бъде гушнат и да седи при нас на масата. Като цяло човека си иска внимание. И затова решихме, че трябва да измислим начин как той да седи при нас на масата, но да не го държим на ръце. Затова решихме да му купим това столче за хранене, което наистина е доста функционално и наистина много ни освобождава ръцете за около половин час, докато хапнем. От опит знам, че тези столчета са много удобни. Тъй като Алек, като беше бебе, също по същия начин също го слагах в столчето за хранене. И така имахме някакви 15-20 минути до половин час наистина свободни да си свършим някаква работа или да се нахраним. Защото детето е обезопасено на това столче и няма никаква вероятност да падне. Марк в момента не съм го закопчала, въпреки че има такива коланчета за закопчаване. Но той все още е така доста малък и не е чак толкова подвижен, а пък и в момента седа до него. И всичко е спокойно, не плаче, защото си има компания. Както виждате, ето тук татко му вече е успял да приспособи разни играчки, които е успял да закрепи някак на столчето, само и само да го забавляват, за да не мрънка. Тук има всякакви играчки, такива музикални светещи играчки, които да му привличат вниманието. Това меко купче, с което много обича да се занимава, а то всъщност дори е още от батко му останало. И много обича да се занимава с него, защото е мекичко и може да си го слага в устата. Наистина много се занимава с него. Много обича. И така, както виждате, занимаваме се вкъщи, когато навън е лошо времето. Си намираме занимания или на столчето, или на активната гимнастика. Като цяло не ни е скучно определено. Исках да ви се оплача също така, че може би за пръв път, откакто се родил Марк, се сблъскахме с някакви вируси, болести и така нататък. Като беше по-мъничък на 2 месеца, също имаше така лека хрема, но слава богу се размина леко, докато сега явно батко му Алек от детската градина ни докара едно вирусче вкъщи с кашлица и хрема, което разбира се не подмина и Марк. Алек само кашля, но при него някакси нещата преминават по-лесно, без лекарска намеса. Но Алек, защото е още, но Марк всъщност, защото е още мъничък и при него така трябваше да го заведем на доктор и да се приложи медикаментозно лечение. Доктор Даскалова му предписа сироп за кашлица и капки в маслото, които трябва да се слагат около 5 дена. Също и витамин С през устата.
И след 5 дена, ако не отшумат симптомите или се задълбочат, каза отново да я посетим, за да видим какво лечение ще приложи. Но слава Богу, днес вече му е втори ден, откакто е на тези лекарства. И определено има подобрения, почти не кашля, има все още секрети в нослето, но смятам, че и с тях ще се преборим, като поставяме капките. И така, наистина беше доста мъчително тези дни, заради хремата в нослето изобщо не можеше да спи. Постоянно плачеше, беше много неспокоен, не искаше биберон в устата, защото пък той дишаше през устата, защото през нослето не можеше. И нищо не го успокояваше, наистина беше доста мъчително за детенцето. Но откакто започваме да поставяме капките в нослето, нещата значително се подобриха и тази нощ определено поспахме повече. И така, всъщност това е за... Това е, което исках да ви кажа. Разбира се, като всяко нещо, му омръзва и тук да стои на столчето. Виждате го, че вече започва да нервничи. След малко ще се отправим, може би, към активната гимнастика. И там малко да се поизмори и ще стане време да малко да си поспи. След което ще ходим да вземем батко му от детска градина. Ето сега ще го бушна и ще ви покажа колко много е пораснал Марк. Ела, маменце, да се покажеш на дечковците. Апля! Ето го момчето. Виждате го колко е пораснал много. Колко е станал силен, станал е наистина много интересен и много занимателен. Преди няколко дена, всъщност преди една седмица, ходихме на ортопед. За съжаление, въпреки че съм майка за втори път, наистина бях пропуснала, че трябва да се ходи на ортопед на един месец, когато навърши бебенцето. Защото ако, не дай си Боже, има някакъв проблем детенцето и има... как се казва... луксация или... Когато ставичката се извади от всъщност куста се извади от ябълката, това е най-добре да се хване между първи и третия месец. Тогава децата се поставят в едни специални гащички, които да помогнат на кръчето. Но, за съжаление, аз наистина бях пропуснала този момент. Не знаех кога точно се ходи. И отидохме чак сега, на 4 месеца на ортопед. Слава Богу, всичко е наред. Той всъщност ни обясни човека, че и сега не е късно, ако има някакъв такъв проблем да се оправи. Но разликата е там, че сега ще е много по-трудно и детето много по-дълго време ще трябва да седи с тези гащички, защото е по-голям и всъщност трябва да седи повече време. А и за детето ще е по-мъчително, защото то вече, както го виждате и Марк, стават много по-активни, искат да ритат, искат да седят, а пък тези гащички доста ги ограничават. Слава Богу, не ни се наложи такова нещо. Марк е здрав, всичко е наред с кръчетата му. Това, което ме интересуваше, попитах доктора дали децата, неговото мнение, дали децата трябва да се поставят в проходилка. Неговото категорично мнение беше, че не ги препоръчва. Не защото по някакъв начин ще навредят на децата, а защото проходилките са единствено за улеснение на родителите да оставят детето там и да си свършат някоя работа, но това по никакъв начин не им помага да ходят. Защото това е място, на което можеш да седнеш и по някакъв начин да се придвижваш, в повечето случаи назад, но не им помага в никакъв случай да проходят, защото те дори стъпват на пръсти, когато са в проходилката. Затова ни препоръча и каза, че най-хубавото нещо за едно дете е то да бъде на земята. И майките изобщо не трябва да се притесняват да поставят децата си на земята, защото те по този начин се научават да седят. След това се научават да пълзят, което е много важно за едно дете, да се научи да пълзи.
Постепенно по мебелите започват да се изправят и така наистина костната им система и всички мускулчета на тялото се развиват наистина много добре и това е най-добрият начин за бебето да се развие, наистина да проходи както трябва и да се чувства добре и в тонус. Така че по въпроса за проходилката още се двумим, има още време докато така дойде момента да се постави проходилка. Не знам, с първото ми дете Алекс съм го поставила в проходилка, за Марк още се чудя. Ще видим, така или иначе имаме такава, така че ако се наложи, ще го сложим, макар и за мъничко в проходилката, за да може мама да свърши нещо вкъщи. И така, това е за сега от нас, това исках да споделим с вас. И така, ще ви кажем довиждане и до следващия път. Махни мамо на дечковците с ръчичка за чао. Чао!